днес с приятели. Ще да си направим малко трипче така до Калофер, именно до местността Паниците. Много готино тук. Ще ви покажа малко повече в клипа. Верно. Аз все още не съм пригоден за тези планини. Слизай по гъс. Все още съм 100 кг гора. Добре, че е тази тояга. Значи не, че нещо. Тия шивани 100 кг тежат. Къде му домъкнахте тука? Кога ще ходим да ядем? Еми, Васил тук се прави на планината. Дигни крака. Само лекото дигаш крака, да не се озовеш е там. То бурето съм аз. Не че нещо. И за пръв път снимам така пред хора. Ми да се види, че пия вода. Не го карам само на бира и на водка. Добро утро, банда! Днес втори ден на влогчето. С нощи се прибрахме, бяхме изгорени приятелката ми, затова повече нищо не съм снимал. След Карлово, тези къси кадри, които имаме. Днес съм земеделец. С родителите ми, откакто се помня, отглеждаме. Мисля, те отглеждат зеленчуци, аз им помагам и вече повече от 10 години съм при тях. Плътно с тях в отглеждането зеленчуци и днес отивам, защото имам заявка за марули, тъй като аз имам 3 декара марули. Днес имаме заявка за режене за пост. Сега ще ви покажа и моите марули. Не, че марулата е моя, но просто е прекрасна. Малко имаме проблем с пазара в момента, тъй като е доста пренаситен. И бих се радвал, ако някой с зеленчук в магазин или който търси да закупува маруля, да се свърши с мен. Ще бъда много благодарен. Това ще помогне както и на мен, така и на родителите ми, както и на канала. Благодаря. Сега ще покажа на моя приятелче. Ела. Кирчо.
Какво правим сега? Трети ден снимаме влог. Нищо де, това ще се промени в бъдещето. Абстрахирайте се от попката ми. Вчера, след като почистихме в къщи, т.е. на село двора, не снимах, не завърших клипа, затова го правя днес. Благодаря на всички, които са изгледали до края клипа. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, палец нагоре. Ако не е така, палец надолу. Коментирайте, споделяйте, абонирайте се и разбира се с камбанката, за да получавате известия всеки път, когато кача клип. Още веднъж ви благодаря. Надявам се да ви радвам с това, което правя. И ще продължавам да правя. В момента се намирам на работното си място. Надявам се да не ми бъде свален клипа заради всички тези електронни цигари, но може би няма да стане нищо. Още веднъж благодаря и довиждане.